Представете се, ти си. Аз съм Божидара. Аз съм Виктория. Добре, от кога идвате при нас, Дари? Колко време си тук? Да помниш ли? От 1 година. 3. От една или от повече? 3. Започна, когато беше... На колко години беше? Беше на 7. 6. На 6. Да, в предучилищната, когато Предучилищна, беше да. точно След така. това в детската. А сега е втори клас. Да. Добре, а вие от колко време сте ученик при Аз нас? съм от една година. Защо решихте да запишете детето си при нас? Ами, за да научи езика и защото ми харесаха отзивите в интернет и в страницата. А как решихте вие да станете ученик при нас? Ами, покрай нея, заради доброто обучение и базата, основната базата, която получава тя, е на много добро ниво. Дари, какво най-много ти харесва в уроците по английски тук? Думичките. Наистина, новите думи. Да. Харесва ти да ги пишеш или да ги научаваш? Да ги науча. Добре, браво. А на вас какво ви харесва най-много? Начина на преподаване и материала, представянето на материала. Дари, как ти е помогнало идването на уроци тук? В училище чувстваш ли се по-уверена в часовете по английски? Да. Добре. Там нещата, които взимате, вече знаеш ли ги или също са нови? Не знам ги, ама някои са нови. А на вас как ви е помогнал? Ами, помага ми да се науча да говоря, което е най-трудно, да се отпусна. А как смятате, че ще ви помогне в бъдеще? Как ще ви е полезно? Ще ми е полезно за работа, за комуникация, за екскурзии. Какво бихте казали на хората, които се колебаят да започнат уроците си при нас? Ми да не се колебаят, а да записват. Добре. Дари би ли препоръчала English House на други деца? Да. А вие? Абсолютно да.